Всичко се намира. Знаеш, това черничкото как се казва? Кърши. Кърши? Шоколадчето, да. Да. Викаш, пилетата не ги лови. Всички му викат различни неща. Майя му вика туто, аз му викам ваше дебилейшество. Ей, паби. Как тя? Еде, паби. Еде, хоп. Да му видим рефлексите какви са. Той е много пръсненче. Дум-дум, Ама нещо се дум-дум, чуди. дум-дум. Паби. Айде де. Голямо чудо. Значи на едни наши познати, те имат едно коте такова пак, което отива аутдор и се разхожда. И това коте обаче голям ловец. Връща се с трофеи, разни, да показва, не само просто да ги хване, а да покаже. Да, ама те носят на другите да така правиш обратно, когато той беше още не ловежно. Късичко. Късичко. Не, без нищо. Кой си край там? Кой си край там? И излезете ви. Само ни очи се виждат. Бум. Айде, Сандоранчо, излиза оттам. И вече не. Но сега ще си прави сладки неща, защото аз много не правя сладки неща. Айде пак, той обича такива. Ами такива да се скрива и за засада да ги прави. Паби! Айде. Паби! Хайде, скачи де! Айде, покажи как можеш да скачиш. Така ще скъсаме на майсто дюшек, ще да има. Хайде де! Набира се задните крака. Дай ми га! Да ми чупихме някой маникюр. Значи това Пабло, другото, това как се казва? Симба. Симба. Сим. Това е големия ловец. Беше на 8 месеца, като уби катеричка. Жива катеричка. В смисъл, нето не си умряла. Ами тук е мъчила. Така иска да си играе, като драска по това. Бабито понякога ходи там и драска и ме гледа. Да. Ела тук. Много е комуникативен, наистина. А пък това е любимото на Симба. Сим. Това е твоята любима иглачка ли? Тенцето. Някога тук имаше растения. Душички. Те самички си намериха местенцата и айде. Те първо лежаха, докато имаше още растения. И малко ми ги убиха. Сандоранчета.
Всяко в кофичката си. Да, третото има носова пак. Да, той има трето празно.